Стотици хиляди са хората, които емигрират от страни в Азия и Африка към Европа. Тези хора бягат. И при това свое бягство те рискуват всичко. Рискуват живота си, а също и този на своите близки. Много от тях не знаят къде отиват. Не знаят докъде ще стигнат. И в този свой път често се превръщат в жертви на измами, на нападения и грабежи, на сексуално насилие. В Европа ги посрещат с расизъм и с предразсъдъци. Защо го правят? Защо вървят по пътища през непознати и враждебни държави или чакат в бежански лагери с месеци и години? Това е въпрос, който един европеец може да зададе. За хората, които бягат обаче, такъв въпрос е и глупав, и без смисъл. А много европейци няма да разберат и отговора на този въпрос. Стотици хиляди хора бягат от ужаса, който е превзел собствените им държави. За много от тях, оставането им там, където са родени, означава смърт от глад или от бомби и куршуми. За тях бягството е надежда за живот. И е нормално за всеки един човек винаги да се надява да му се случи нещо по-добро. Готов е да се бори за това. Харуна Зими е от Кабул. Завършила висшето си образование в Индия със специалност бизнес администрация. След това се е върнал в Афганистан, където е бил преподавател в университет. 27-годишният млад мъж е принуден от тежки обстоятелства да избяга преди 2 години и половина от родината си, заедно с съпругата си. Това е неговият разказ от първо лице. I have received death threats from unknown people and from insurgents and one night. Получавах смъртни заплахи от опасни хора. Те бяха членове на военни формирования. Една вечер ме причакаха. Прибиха ме, бяха с маски, криеха лицата си. Това са хора с много сбъркано мислене. And they think that I went to India and I take their cultures and I studied in non-Muslim countries and I come back. Те считат, че след като съм учил в Индия, една немюсюлманска страна, искам да донеса в Афганистан тамошната култура. След като ме прибиха, ме заплашиха, че следващия път ще ме убият. Около 3 месеца след този инцидент бях в шок. Примислих ситуацията и бях категоричен, че трябва да се махна от Афганистан. Въпреки че имах добър начин на живот, не ми липсваше нищо. Избягах заедно с съпругата си, първо в Иран, после в Турция и най-накрая стигнах до България. Не можете да си представите какво сме преживели по пътя. Преди да влезем във вашата страна, не можете да си представите какво преживяхме. С дни се криехме в гората, без храна, без вода, на практика без нищо. 3 days I traveled in the jungles, you know, with hunger and without water, without everything. С бежанците и особено с малките деца, върху които войната и преживените ужаси са оставили незалечим белег, в бежанския център в Харманли работят психолози. Те няма да могат да го забравят, но все пак да поистрият това, което са видяли. Защото много голяма част показваха, ето вижте моята къща, нали, на телефоните си, ето вижте сега моята къща как изглежда, и плачат. Аз нямам нищо, аз всичко съм загубил. Това, което имам в раницата, това е моето семейство, моя дом. Горчивите спомени не са избледнели, но в Харманли Харун се чувства спокоен и дори щастлив и иска да гледа само напред. I was not supposed to stay in Bulgaria. My destination was to reach another countries. Не беше предвидено България да е моята дестинация. Първоначално мислех, че трябва да отида другаде. Когато пристигнах тук, бях настанен в Харманли и видях, че хората наистина се отнасят много добре с мен. Намерих си работа в организацията Лекари без граници, след това в Червения кръст, така че вече нямам никакви проблеми. Много харесвам България и искам да остана да живея тук. Аз наистина съм щастлив сега. Хората са добри. Харесвам и културата ви. Природата е красива. А и по силата на закона, когато влезеш в първата страна от Европейския съюз, трябва да останеш в нея и да подадеш молба за оставане. Процедурата ми за получаване на статут на постоянно пребиваващ е стартирана. Аз вече работя и това е важно, за да нямам проблеми. Не ми трябва нищо друго, освен да живея в спокойна среда. I have higher education and I want to study more in Bulgaria, maybe in some universities, my master degree and I want to work here. Амбицията ми е да уча, да завърша магистратура, да започна работа по специалността си. Искам да направя кариера. Съпругата ми също работи и иска да учи в университет в България. Ако получим разрешение да останем във вашата страна, ще бъдем полезни.
Позитивни и негативни хора има навсякъде. В България не съм видял нищо лошо. Хората са много добри и сърдечни. Инфраструктурата е много добра. Когато се разхождам из града, аз се чувствам спокоен. Знам, че нищо лошо не може да ми се случи. Всичко е нормално за мен. Затова от 2 години и половина съм в България. Далеч от Афганистан, Харун не се чувства чужд в чужда страна, защото немалко хора са му подали приятелска ръка. Имам много български приятели в Харманли, а и в София също. Имам отлична връзка с тях, те са добри хора. Прекарвам доста време както с тях, така и с моите сънародници. Въпреки, че в бежанския център в Харманли вече няма много бежанци. Всички семейства, които са настанени там, искат да останат в България. А и вече са намерили работа. Никой не иска да ходи в други страни, защото вече са се запознали с културата и с хората и искат да останат тук. Децата им ходят на училище, обстановката за тях е спокойна и никой не иска да бяга от нея. Не ни е нужно нищо друго. Желаем да бъдем полезни и да живеем в мир. Тези, които останаха в нашия град, се реализират вече професионално. Това са едни много готини лъчезарни хора. Аз нямам никакви проблеми, както и хората с тях, тук от местната общност. Те са част от нашия град. Днес на планетата има необятни части, които обричат човека на огромна мизерия и го правят жертва, само защото се е родил там. И хората в тези земи са притиснати от няколко страни. От огромния демографски проблем и глада, от жестока експлоатация на труда им, от войната и корумпираните диктаторски елити, от радикализма на религията, от промените в климата. Милиони са обречени на смърт и в следващите години ще тръгнат, за да търсят своето право на живот. Готови ли сме да ги приемем?